Американски студент, страдащ от алкохолна зависимост. Венециански барман в луксозен хотел. Италиански художник от ранния ренесанс. И една графиня. Това са главните герои в една история, пропита с много коктейли, малко тъга и голяма доза доблест, на чийто финал се ражда прочуто италианско предястие, създадено през 1950 година. В поддържащите роли имаме един пекинес, ледята на студента и нейния млад и зализан италиански придружител. Всичко започва в края на 20-те години на миналия век, когато Хари Пикаринг, момче от добро и заможно семейство, но с проблематично пиене, е изпратен да придружи леля си на пътешествие с Европа, белким спре да злоупотребява с алкохола. Това е епохата след Първата световна война, опустошила Стария континент не само икономически, но и морално и психически. Във възход са икономиката, културата, музиката, литературата, модата и архитектурата. Всичко изглежда възможно, нищо не е забранено. Изгубеното поколение на оцелелите от войната младежи, писатели, художници, актьори и музиканти, наваксва пропуснатото в окопите и се наслаждава на втория си живот след ужасите от Вердюн, Марна и Камбре. След като са минали през Лондон и Париж, през лятото на 1928, Хари, леля му и пекинезът се озовават в Венеция, където отсядат в хотел Европа, известен със своя добре зареден бар. Лелята никак не помага на Хари да спре пиенето, защото посръбва дори повече от него. Една сутрин, още леко махмурлия, младежът установява, че госпожата е напуснала заедно с зализания италянец, оставяйки го безпукнат грош, но пък с пекинез. Денят минава в безцелно скитане и сокаците на града, но вечерта Хари се връща в хотела и отива в бара, за да удави мъката си. Зад тезгяха стои Джузепе Циприани, известен с майсторски забърканите си коктейли, от които американецът и неговата леля са изпили десетки. Сега Хари отново си поръчва питие, но е толкова посърнал, че Джузепе загрижено го пита какво се е случило. Студентът му казва, че е изоставен, без пари и не може да се прибере от дома. Тогава барманът вади 10 000 лири, много пари по това време, и му ги дава назаем. 3 години по-късно Хари се връща в Венеция, отива в бара и слага пачка с 40 000 лири на тезгяха. С тези средства Джузепе и американецът отварят собствено заведение и го наричат на името на Хари. Минават години, минава още една световна война. Един хубав летен ден през 1950-та в бара влиза графиня Амалия и с тъжна физиономия си поръчва чаша вода. Обяснява на Джузепе, че е поставена на диета, която и забранява да яде готвено месо. Находчивият собственик отива в кухнята, вади парче говеждо контрафиле от хладилника и го нарязва на съвсем тънки филийки. Капва отгоре малко от своя майонезен сос, измислен още преди това и предлаган от Джузепе към всевъзможни студени ястия, сервирани в заведението. Соцът се състои от зехтин, жълтъци, бял винен оцет, стрити на прах с синапени зърна, малко лимон, малко сос вустър, сол, черен пипер и около половин чаша прясно мляко. Така в чинията, която е поднесена на контеса Амалия, е създадена композиция от червено сурово говеждо и белезникав гъст сос, а всичко това е поръсено с настърган на люспи пармезан. Знатната дама толкова харесала ястието, че започнала всеки ден да си го поръчва и да го хвали пред своите познати и приятели. Джузепе се принудил да измисли име и го нарекал Карпачо, на името на ренесансовия художник, за който стана дума в началото. Идеята му хрумнала, защото само няколко дни преди това бил разгледал негова изложба. Виторе Карпачо е роден през 1465 година във Венеция, учи при Белини и рисува, обичайно за епохата, предимно религиозни мотиви, в които вплита и сцени от своето ежедневие и живота на обикновените хора. Много от картините му се отличават именно с комбинацията от червени и бели цветове, каквито са и в ястието, носещо неговото име. Днес барът, основан от Джузепе и Хари, все още си е на същото място в Венеция. През изминалите 88 години е посещаван от цяла плеяда знаменитости, воглаве с Ернест Хемингуей, който дори го увековечава в своя роман «Отвъд реката сред дърветата». Начелна позиция в менюто продължава да е и прочутото Карпачо, превърнало се в едно от най-популярните предястия не само в цяла Италия, но и по много други места. В наши дни съществуват безброй вариации с различни видове меса, сурови, термично обработени, морски далове и риби, та дори и вегански, направени с зеленчуци. Има даже и десертно карпачо, в което главната роля се изпълнява от плодове, залети с лек сметанов сос. Но ако искате да се почувствате като бухем от 30-те, като контеса от 50-те или като герой от роман на Хемингуей, трябва да опитате оригинала.
Не е нужно да биете път до Венеция, направете си го от дома. И да не ви показа мнението на разните там специалисти, които предупреждават за опасности при консумацията на червено месо, при това сурово. Те, вероятно, никога не са го опитвали.